Възникна ми една идея за да направя нещо тук за този град, тъй като съм тръгнал от този град, де-факто в големия футбол. Всички знаят, че съм бил тук в 26-110, така на малко разстояние от нас. Имам някакви симпатии към този град, тъй като не забравяш откъде се тръгнал, откъде са тръгнали първите стъпки, нали? И за това се роди една идея, тъй като града е 2017 година е спортен град и заслужава нещо голямо да стане като събитие в този град. Първите разговори, които бяха с господин Кмет, по какъв начин можеше да се организира едно такова голямо мероприятие? Действително, на днешно време е трудно да докараш звезди, които са световни, европейски, носители на индивидуални награди. Възможността, която имах тук преди по-малко от месец, е да разговарям с нашия капитан на Барселона, Хосе Мари Бакеро, и с останалите момчета, с които съм играл в продължение на 8 години, да направим един матч легендите на Барселона с приятелите на Христо Стоичков. Роди се тази идея, защо? Защото искам и този град да почувства, да усети и да види тези футболисти, които само по телевизора сме ги гледали. Ще дойдат футболисти, които са европейски шампиони, както ви казах, от Барселона, световни шампиони, европейски. Така че мисля, че един такъв празник за града винаги е добре дошло за и авторитета на самия град и за уважението на хората, които продължение на толкова години съм го изпитал на мой гръб. Идвали са в София да гледат националния отбор, аплодирали са ме, ръкопляскали са ме, давали са ми кураж. И аз никога няма да забравя този матч, който първи беше мен с Литекс, когато дойдохме тук в Стара Загора, как цялата публика стана на крака да ми аплодира. Това са неща, които си остават за цял живот и затова аз трябва да върна един такъв жест. И хората го заслужават тук в Стара Загора. Така че на 20 септември, живот и здраве, ще очакваме тук в града легендите на Барселона да направим един матч, едно шоу, за да може всички хора да усетят какво ние сме преживяли като футболисти 92-а година и след нас, които са дошли. И вие самите да се докоснете до самите футболисти. Ще има много изненади, ще има мероприятия, свързани в Президина, за да може всеки човек да се докосне до тези звезди. Така че, господин Кмете, благодаря ти за тази голяма инициатива, която поемаме. Поемаме една голяма отговорност двамата. Да се надяваме, че всички хора, които ще работят с нас тези оставащи 3 месеца, да направим така, че и малките деца да се почувстват победители в този ден. Дай Боже, благодарим. В Барселона са започвам по един по един, защото ще е дълга листата, но започваме от Хосе Мари Бакеро като капитан на отбора и като треньор. Мигел Анхел Надал, Гойкоечея, Гайска Мендиета, Джули, Абидал, Хуан Карлос Родригес, Хулио Салинас. До тук. Защото после ще имаме достатъчно време да споменаваме и други, но аз ще бъда тук сигурно, 100%. Ще вземе някой от по-малото поколение. Защо? Защото тези момчета са тръгнали по нашия път. Защитавали са интересите на Барселона и национална отбор на Испания. Така че звездите, които ще дойдат, са истински звезди. Звезди, които заслужават едно такова уважение. А и когато аз стоя в Барселона, знам как ме приеха тези момчета. Затова искам също на тях да се направи такъв един ден, един спомен. Вие видяхте миналата година за юбилея, как дойдоха всичките мои колеги от Барселона, които бях поканил. Така че да се надявам, че тези момчета
ще дойдат и всичките, които ще бъдат поканени, да дойдат в Стара Загора, да изкарат няколко дни хубаво, ще имате възможност да се срещате, да ги докосите, да ги питате. Така че хората, които ще работят с нас, са 100% гарантирани, проверени, а вие се уверихте сами на 20 май миналата година, какво беше. Еми естествено, че ще включа хора, които съм играл тук от Стара Загора, знаете, с футболисти, с които аз съм играл в това време, с Васил Драгов, с Кашмеров, по едно време играхме, нали, когато отиде от Стара Загора в Левски. Ще покана футболисти, които сме от нашето поколение, от националния отбор, които сме играли заедно. Ще покана от Пловдив, ще покана от Сливен хора, ще покана от Ямбол. Само български футболисти ще покана? Моля? Само български футболисти. Само български футболисти, защото Стара Загора е български град. Да. Ще